Така, днеска темата е какво ще стане с Израел в последното време. Така, какво ще стане с Израел в последното време? Да разгледаме. Какво ще се случи според пророчеството за последните времена? Библията разказва за последните времена. Почти всяка книга в Библията съдържа пророчество, което засяга последните времена. Взимането на всички тези пророчества и организирането им може да бъде трудно. Ето много кратко резюме за това, което Библията заявява, че ще стане в последните времена. Христос ще вземе всички народни, новородени, вярващи, които са част от църквата, новозаветните светии от земята. Събитие известно като грабването. Първо Солунци, 4 глава, 13 стих до 18 стих и Първо Коринтияни, 15 глава, 51 стих. Тези вярващи ще бъдат наградени за добри дела и служението през времето си на земята на Христовото съдилище или ще изгубят награди, но не и вечен живот заради липса на служение и покорство. Коринтияни, 3 глава, 11 стих до 15 стих. 2 Коринтияни, 5 глава, 10 стих. Антихриста, звяра, ще се възцари и ще подпише мирен пакт, договор с Израел за 7 години. Даниил, 9 глава, 27 стих. Този 7 годишен период е известен като скръбта. По време на скръбта ще има ужасни войни, глад, болести и природни бедствия. Бог ще излива гнева си срещу греха, злото и порочността. Скръбта ще съдържа 4 конника на Апокалипсиса и 7 печата, търби и чашите с гняв. Около средата на 7 години Антихриста ще наруши мирния договор с Израел и ще обяви война срещу тях. Антихристът ще извърши мерзостта, която докарва запустение и ще установи изображение на себе си, за да му се покланят в храма. Даниил, 9 глава, 27 стих. 2 Солунци, 2 глава, 3 стих до 10 стих. Втората половина на скръбта е известна като голямата скръб и времето на оттеснението на Яков. В края на 7 години на скръбта Антихристът ще започне финална атака срещу Йерусалим, кулминираща в битката при Армагедон. Исус Христос ще се върне, ще унищожи Антихриста и неговата армия и ще ги хвърли в огненото езеро. Откровение 19 глава, 11 стих до 21 стих. Христос тогава ще вържи Сатана в бездната за 1000 години и ще управлява неговото земно царство. През тези 1000 години, Откровение 20 глава, 1 стих до 6 стих. В края на хилядите години Сатана ще бъде пуснат победен отново и след това хвърлен в огненото езеро. Откровение 20 глава, 7 стих до 10 стих. Христос тогава ще съди всички невярващи. Откровение 20 глава, 10 стих до 15 стих. През големия бял престол, хвърляйки ги всички в огненото езеро, след това Христос ще въведе ново небе и нова земя, вечното жилище за вярващите. Там повече няма да има никакъв грях, мъка или смърт. Също така новият Йерусалим ще слезе от небето. Откровение 21 глава до 22 глава.
Така, пророчества за Израел. Искам да започна с едно слово, което се намира в 2 Петрово, 1 глава, 19 стих. Предпочитам по-стар превод. И така, пророческото слово повече се потвърждава за нас и вие добре правите, като внимавате за него, като на светило, което свети в тъмно място, докато се зазори в зорницата, изгрее в сърцата ни. Когато говорим за пророческо слово, трябва да имаме предвид, че можем да говорим за дарбата, пророкуване. Сега в момента няма да говоря за нея, но ще говоря за пророчествата, които са записани в самата Библия. В 20 стих се казва: това да знаете, преди всичко, че никое пророчество в Писанието не е частно на пророка, обяснение на Божията воля, защото никога не е идвало пророчество от човешка воля, но светите човеци са говорили от Бога, движение от Святия Дух. Така. Войната на Израел изпълнение ли е тя на... Войната на Израел изпълнение ли е тя на пророчествата? Войната на Израел изпълнение ли е тя на еврейските пророчества? Неотдавнашното разрастване на израелско-палестинския конфликт привлече вниманието на целия свят и повдига въпроси за неговите дълбоки исторически и религиозни корени. С увеличаването на жертвите и нарастването на напрежението, мнозина се чудят какъв ще бъде развоят на войната, но според еврейските пророци събитията, които се случват сега, са били предсказани отдавна, а техният развой е бил определен още преди много години. Според Washington Times, пророчеството за Израел е започнало да се изпълнява буквално през миналия век 20. Ние живеем в времената на това пророчество. Еврейските пророци ни казват, че в последните времена Израел ще бъде разпръснат и отново събран. В книгата на еврейския пророк Йеремия пише: и вие ще ме намерите, ще ви върна от плен и ще ви събера от всички народи и от всички места, където ви бях изгонил, и ще ви върна на мястото, откъдето ви направих да бъдете пленници. Евреи 29 глава, 14 стих. Това и се случи. Кой би си помислил, че този еврейски народ, който е загубил 6 милиона души от нацистите, ще се събере отново в родината си? Но ето, едно от предсказанията е вече факт. На 14 май 1948 година Израел става държава, а Съединените щати бяха първата нация, която признава това. Централно място в този израелско-палестински конфликт заемат земите, които имат историческо и религиозно значение, както за еврейските, така и за палестинските общности. За еврейският народ тази територия представлява библейската обетонова земя, където техните предци се заселват след излизането си от Египет. Това е свещената родина на библейските личности като Авраам, Исак, Яков и цар Давид.